Какво става, пичови пички от Xbox? Днеска играем с Хинзао. Топ. На Normal Game. Не е ранкет. Така. Надявам се да ви хареса, въпреки малкото ми фреймове, 16 фрейма. Какво мога да направя? Няма пари за компютър. Аре бе, зебе. Така. Така. Да видим, волето е почнал с Руби Кристал. И зал с Бутуш. Бранд на мид, долу му и Катерина. Добре. Така. Някакви сърца се разменят тук в чата. Така. Може да не чувате никакъв звук. Но какво? Руните, атак демидж. Не съм слагал други за сега, защото съм по-малко ниво, понеже ми хакнаха акаунта. Не играя в West, в Nordic East играя, но направих там акаунта и не съм променял. Той си е пуснал колбите. Да, пуснал. Не мога да фармя. Аре, обърнаха ме. Така. Ще се пусне на такова. Не мога да направя никакъв фарм в момента. На коркито ги харасва доста. Гледайте. Страх ме е, ако се приближа да не ми вкара кюто. Така. Видим какво става тук. Добре фърст блъд за нас. Абе, корки. Абе, корки ти си много жалко. Същество е. Така. Доста ми лъкна. Но какво? Това все пак е игра. И аз бях стигнал втора, която дава лайсио на всеки 3 удара. Пък той беше дигнал трета, която е... Която скача, нали? Вие видяхте сами. Така. Аз мисля да не пушвам лейна. Ако ме чувате слабо, извинете, но... Какво се прави? И пари за микрофон няма. По лейновете какво става? Така, волето доста го харасва, не? Синзао... Има по-хубави руни от мене, но... И за армор руни има също така. Нямам фарм никакъв 9 милиона, което е... Просто потресаващо. Той коркито обира всичко, но аре всякакво. И пак не ми оставя лайс хитовете и пак имат с 2 милиона повече от мене. Така. Даже в момента не спробваме да лайс хитвам. Волето ще пробва да ни обърне и сега. Дай го. Сега да го взема. Не, дръж. Добре. Сега. Моя билд е, ако съм джангъл, да попълвам Ригъл с Лентърн. Извинете за грешката. Коркито взема. И може да се върне да направи дабл кил, но той е смотен. Така. Ще купя Ninja Tabi. Или не, Mercury Threads. Не знам, има 2 срещу 3 атак демидж и АП. Не съм сигурен. Ще купя Mercury Threads, айде. Така, 2 колби и заминавам нагоре.
такъв фарм не правя. Някой ми пише във Facebook. Ей, Корки, вече се караме, бе. Мой. Ей, Корки. Забравям, че не съм с другия аккаунт, дето имам повече руни. Опа. Така. Долу ги харасват доста тежко. Аз блея. Корки може да се дръпне. Не, той Корки не си използва никакви колови. Добре, това показва, че се бият по мене. Тоест, се средоточват се. Пък, по-добре да се атакуват Корки, защото той вече има и ут на всичко отгоре. Боливер се е усрал с тия колби. Така. Абе, Корки. Корките са много тъпо животно. Абе, пак по мене ли, бе? Добре, това беше лошо. Защо не знам защо бият по мене се. О, укс. И аз блея, аз като агне. Нищо. Даже не се старая да ги ласкитвам. Аз съм хинзал и се хилна доста бързо, като ги атаквам. Дай, трябва да се старая повече. Така, докато Корки го няма. Майка. Бранд на мид. Добре, срещу Лукс. Поне като гледам го на Сира. Лукс има доста повече итеми. И също така има 4 стака. Пишеме с едно. Така, Лукса го насрам. Корки ще купува Trinity Force. Най-вероятно. Няма какво друго да купи. Някак да купи Frozen Mallet за първи итем. За Корки препоръчително първо да му купите повече атак демидж, а не Frozen Mallet, защото няма смисъл първи итем Frozen Mallet. Просто е изключително тъпо, но ако се стараете повече да обикаляте по маповете и... Омага, фейлнах силата. Мисля, че ми стигне рейнджа, но... Какво да справиш? Ще пушим малко линията тук. Така... Така. Долу имат проблеми. Линията пушва, но Катерина сега ще... Така, 30 миньона, това е много жалко. Колебая се какво да купят. Това или Waterstar. Тоест, ще купя Vampiric Scepter. Забравих му името. След това ще си купя един Waterstar. Или Waterstar, или... Това хиена с нещо си беше просто. Равенос хидра, не хидра. Не съм сигурен. Waterstar, защото се стаква и дава и такова. И лайсче повече. Взимаме червения бъв, за да доминейтваме на линията. Се връщаме горе, понеже воли е горе. Така. Тя малките няма ги бутам, защото няма смисъл. Не искам волето да взема твърде много XP.
Така, предполагам сега Корки ще купи нещо от нещо, да, Фейдж. Това е Зил, извините. Сега не ги ласкитвам, понеже няма смисъл, няма кой да е тук. Трябва да се върна, за да ги бута колата. Нищо да го бе XP от колата. Тъпите миняни обаче сега ще... Така. Не знам вие как дигате магиите на Хинза, обаче аз дигам Q и след това най-много W. Атак спида и... хитваме корките с буклук. Така, трябваше трима да изкочат на лукс. Но ние с Корки отиваме надолу. Така. Не казах със. Не е такъв голям проблем. Няма тук е. ОМГ. Колко ми бие ута? 150 демидж. Добре, за втори път фейлвам с улта. Какво да направя? Ще взема синия в това, знам. Така. Доста тежко фейлвам с улта, няма смисъл. Или не, ай, ще спасим колата долу. Корки, сега ще ми скочат. С нямам мана. Корки трябва да забележи. Няма да стане така. Сега. Знаех, че ще даде той. Help. Така. О, what the fuck. Добре, че плей за сторм нещо от този сорт, някаква простотика. Добре, се тая. Мисля, че трябва да купя нинджа таби, понеже Хинзалото бие демидж, но пък... О, нещо се е бъгнала играта. Но пък от друга страна те имат 3 пъта Момо Брант и Катерина. Колко 30 мана. О, как се бъгва играта. Не сами виждате това тук. Така, ще взема и вълците. Така съм почвал да изчистя джунглата. Чакайте малко. Вибокс, извинете. Малко проблеми с майка ми. Тоест не проблеми, но трябваше да наложи се да говоря с нея за училище. Не, нещо фатално, бях тук, нямаше ми за 2 минути. Така. Добре се движим по асисти и килове. За сега сме 2-1, 30-та. Но пък фарма ни е ужасен за 16 минути 50 крипа. Това е нечовешко, но не знам, тези дни не мога да фармя толкова много. Не ми се отдава, някой се телепортира тук, не знам кой е Наутилус. Да. Така. Тая квадра. Квадра. Браво. Добре. Много сбъркахме. Не трябваше да правим така. Сега тя е фината. Колко да е фината? 8-3. И лесно ще ни убива. Много лесно. Пък Катерина не трябва да се фидва толкова. Просто ако се фидне, сме до там.
Много тъпи free to play герои са пуснали. Обаче. Като цяло грее се. Се псуваме с един приятел. Някой идва. Не, той е голям глупак. Честно да ви кажа. Много тъпо животно това е. О, така. Вземете си ня от катерната веб. Сега ще пробвам, знаете ли какво? Да пусна линията по-бързо, затова пускам мугиите. Тя е... Сега по-фаст. Знаете ли какво ще направя направо е така? Нарочно го направих. Добре. Това ми беше целта. Корк се справя добре. По-фаст, по-фаст. Искат да говоря. Но няма да сега. Така. Тринити форс, ще купя по-добре ще е. Там беше изпълнено да изкупя бутърство. Аз почнах на ми доста две коли. Той нещо се пробва да направи. Вау! Сериозно ли? Да, така, браво. Бега тук, бе. Как се случи той, бе? Нямаше какво да направя. Лукса къса тежко. Но пак... На друга страна. Добре. Защото... Извинете, но ям в момента. Защото... Лукс, когато се фидне няма... Тя е 10-3. Така, миската може да почне. Не знам защо. Да, ще купи Бек Кливър сега в момента. Почти го е купила.
Тинзао. Ще купува Trinity Force. На Trinity Force ще купувам. И сега почвам да го купувам. Четири, три, четири. Не знам, ама че купува Зония с Hourglass. Даже може да купувам Trinity. Не, Trinity ще купя. Не знам кой за червения. Наутилус. Реснален на Хасан. Това беше играта от мен. Надявам се да ви харесала. Коментирайте, оценявайте и чао!